включвам чашката. Много изискан хумор. И цяло повече, да, харесва ми. Много известна песен. Класик. Ицак. Заповедай. Има ли нужда да те представям или май нямаш нужда да те представям? Здравейте. Това е Христо Стефанов, известен български ютубър. По-скоро контент креатор ли си или опинион мейкър? Ютубър. Ютубър. И цака ни е на гости, за да поиграем една игричка. За съжаление, аз съм с малко така забавене на събитията по проста причина, че той вече изкарал един такъв епизод с Ивана. Между другото, може да го гледате, тук ще оставя линк. Ето, аз подкрепям твоя малък и невзрачен канал. Мислих, че нещо друго малко и невзрачно можеше. Аз съм една едра корпорация, но тази мръсна шега просто ще я игнорирам. Would you rather, една много известна интернет игра. Какво би направил повече? Аз тук ще го превеждам. Какво повече би направил? Да говориш всичко в заобиколен звук. Какво е това? Това като в киното, като има... Стерео се едно. Или това е много яко. Да влизаш навсякъде в някоя стая и да ти се пуска някаква музичка. Аз това искам. На кеча. Всички ще искат това. Е, 85% искат да влизат като кечисти, логично. Аз ние не можем да си преведем саран, сам, защото сме тапа. Да ядеш 4 инчов отровен паяк или поравно... Също толкова отровен. Аз какво беше? Уса. Е, аз не искам нищо да ям, по принцип. Еми няма такова, не трябва нещо да изядеш. По-добре паяка, защото той малко е пухкав, така. Да, че... има малко протеин. Да живееш в вселената на доктор кой? Доктор кой? Доктор ку? Но ясно, че... Стар Уорс, нали? Да, Стар Уорс. Сега има новата част на Междузвездни войни. Не ме интересува. Верно? Ти не си ли фен? Не. Ми отиде в доктор ху тогава. Гледай какво по-скоро би. Контент фейлър. Да си контент фейлър. Мисля, че това е нашия избор за днес. Дори няма да чета втория. Или да си нещастлив с suffering from success. Аз го разбирам напълно, но мисля, че тук просто трябва да заложим на контент фейлър, каквото всъщност правим в момента. Ето, виж, че много повече хора са контент фейлъри. Никога да не си вържеш обратно обувките отново. Какво казах? Или никога да не развързваш слушалките отново. Сега някой гледа в 2025 тия абонаци, ние вече нямаме връзки. Те сами се завръзват обувките. Постоянно да си набръчкани и намачкани дрехите или никога да нямаш паста за зъби. Представи си живот без паста за зъби. Да, аз даже май си го представям като вече знам какъв е резултата. Как ще умреш или как се ожениш? То е едно и също. Да. Между другото имаше такава история, баба Ванга казала някаква жена, ще умреш от кон. И тя цял живот се пази от коне и накрая се подава така на балкона и някаква фигурка кон порцеланова е ударила по главата и умря. Ти ме учиш на контент, разбираш ли? Как винаги мога да науча нещо с тебе, разбираш? Така, какво би направил повече, да те пречука дърворезачка или отгоре да ти мине стимролър? Я чакай да го видя, кое е това стимролър? Валяк! Валяка, понеже ти е гладичко. Не, понеже си цял. Може да си кадваден камъл, си цял. Да щупиш ръка и с малко болезнена инфекция или да щупиш крак. Какви са тия въпроси? Да. Не мога повече. По-добре ръка, защото поне не мога да ходиш. Нави ме. Това сигурно на премиерата да си казвам. Да си Уилма Флинстоун или да си Велма от Скуби-Ду. Това е най-гей въпросът. Да си готвач, главен готвач в някаква луксозна яхта, примерно. Аха. Или да си главен готвач в Белия дом. Въобще не ме интересува, но има логика да правиш някакви госби за Доналд Тръмп. Някакви звучи по-реномирано. И ще му ги правят такива се жълтички и яде жълт храна с 24 часа. С жълтите си коса. Доналд Тръмп предизвикателство. Не, аз като му знам политическите възгледи при него винаги ще бъде ям само бяла храна на 24 часа. Успехи. Бир, бели, аф три чинс. Как три брадички бе, човек? Е така. А нямат ли предвид тук по средата е така да стане? Не. Да стане на три. Не. Да си дебел да имаш тук отдолу, като Ерик Картман. Три брадички е много. Еми ето. Две. Избираме вирено коремче. Вирено, защото и без това аз сигурно. 86% не искат да имат три брадички. Да срещнеш Чък Норрис или да срещнеш Олд Спайс Мен. Я да го видим това как гледаш. Аз предпочитам Чък Норрис, защото е легенд.
Ма няк избирам него. Какво да имаш, Porsche или Ferrari? Аз съм на Ferrari. Ти си на Mini Cooper си още от дехвата. Аз съм на Opel Astra, нека сме малко реалисти. Аз съм фен на Ferrari. Да вървиш около миля в горещи въглеща или да вървиш в Легота. Легота. Ма пак много гадно като цяло. Да, не, не е приятно, ама не е горещи въглени, брат. Какво е това? Между другото, това е най-мазохистския сайт. Аз повече не мога да играя това, чести към. Да удариш пилигрим кой или да изядеш... Пилигрим? Аз ще го видим. Какво беше пилигрима? О, аз ще го ударя. О, маняк! Ще направя, ще му подуя кофата. Или да изядеш авокадо. Не, не, да удариш пилигрим. Не, виж, те са... Family friendly. Не иска да удари човек. А да си изгубиш палеца, preferred, демек, no. Този, който го използваш много. No. Или да си изгубиш безимения и средния... На която искаш ръка? Не, на пак. А, на пак на глава. Тоест без палец или без безимен и среден. Да, между другото, ако нямаш... Ако си без безимен и среден, ставаш го спайдърмен директно, брат. Да, обаче, ако нямаш палец, си 70% инвалид. И вземаш талон за синя и зелена зона. Не, по принцип, ако... И между другото... Защото всичко се прави с палеца, мога да... И можеш да ходиш да джобиш бе пич, нали? Знаеш, че на джипчиите им махат този пръст. Аз искам да си имам палец. Аз бих махнал двата пръст. Добре, гласувам за Спайдермен. Хората искат да станат джипчи. Да мялкаш и да имаш 9 живота, но да говориш и да живееш веднъж. Да си човек. Ма не, тук имат предвид да си човек, но да мялкаш. Но аз бих го пробвал. Да, аз ще пиша. 9 живота си, 9 живота. Да си сляп или да си тъп. Какъвто е сайт човек. Да. Просто не мога. Ако някой човек с нарушено зрение го гледа в момента това нещо, как да се почувства? Как ще му гледа? А ако е тъп, как ще му гледа това нещо? Просто ние дори не можем да се видим да вечераме заедно. Добре, предпочитам да съм тъп. Не, абсурден е този сайт. Просто да изгориш до смърт или да се удавиш. Да се удавиш до смърт. Да изгориш до удавене. Удавенето е най-болезнената смърт обаче. Така ли? Да. Кой ти го е казал? Така съм чел. Ама пак все едно да изгориш не е болезнено. Да, да, това е такова само лайт версия, но давай. Брат, това е отвратителен въпрос. Ето, хората искат да се давят. За да имаш рожден белек, който е на 78% от лицето и да имаш опашка, или да имаш опашка дълга два крака. А, е толкова. Това с опашката ще е газария, бе, човек. Да. Да имаш опашка. По-добре, ти ще криеш опашката в газа, а лицето няма как си го скриеш. Че ако си деформиран, може и лицето си го скриеш. Да бъдеш ожилен на 20 места от 20 различни пчели или да бъдеш ритнат 10 пъти тук в кокорче. Той сайт е психарски, бе, човек, как може, бе? Ама 20... къде? Къде ще ожилят? Рандом, да. Рандом. Едно, тука, едно, тука, едно. Те там няма да влязат. Те няма го намерят. Ето хората искат да ги ритат. Те оживанията са полезни. Ако са 20 са полезни. Да изядеш червей директно от земята или да удариш муха във въздуха и да изядеш жива. Червите са полезни. Червите имат протеин, пита и Bear Grylls, ама ще е много слузест. А тъпите мухи са кацали навсякъде. И тя ще ти мърна в устата, да, човек няма да те остави, разбираш ли? Да си супергерой и да всички да те мразят. What the fuck? Или да нямаш ръце и крака и да те обичат всички. Е, ти си супергерой, всички те мразят. Ти си вилън, не си супергерой. Въобще не ме интересува, искам съм супергерой. Какво ще правя без ръце и крака, бе, човек? Колкото ме мразят по принцип. Искаш ли да направиш едно пожелание за новата 2020 година, за новото десетилетие на своята аудитория? Пожелавам ви да сте живи и здрави, много обичани и щастливи. И също... да се абонирате за Бате и Чефо. Също ми напомняш, между другото, на ти ви водиш в канал 3, който предсказва. Това беше за днеска, ма я ти благодаря, че гледахте, последвайте и цака, въпреки че той няма нужда да го правите, защото най-вероятно това вече е факт. Цъкнете един лайк на клипа, моят труд. Моят кеф. Това е първия гост, който каза хаштага като хората. Що там го пише. аз вече слагам жокери, за съжаление. Е, да. Хората към аз го знам, аз преди малко казах, виж къде съм в студиото на моят труд, твоят кеф. Студиото, брат! Студиото! Това си студия, айш. Ай, чао! Ай. Трот съм.